come out to the weekend with Vensley, novata texturada de Thiago na Private Outman, Skateman Begin. Добре, влизаме в My World. Приготвил армули, оръжия, мини фигурки или още някакви специални изненади. Това са армулите. Армурът на Кай, направени от Цейн. Армурът на Кол, направени от Ленър. Армура на Джей, направени от Даймонд. И армурът на Зейн, направени от Голд. И армурът на Лойд, който е направен с насот. Едно нещо, което се казва... Как се казва си то? Ами Айрон. Да, на Зейн е Голд. Сега правя... готово. Добре. Това са оръжията. Това е огнения меч на Кай, направен от втори сезон. Това е златното оръжие на Кай, направено от първи и втори сезон. Косата на Кол, направена от първи и втори сезон. И това е джагото на Джей. Хе. Имаме фигурки. Това са само наличните ми фигурки. Това е Уинър Скелетън, той е Кай. Джей е зомби, а Клипърът е Кол. Сега ще ви спестя, защото Зейн е Скелетън, а Стивс е зеленото нинджа. Това не е всичко. Имаме още едно допълнително нещо. Ей сега, само да го видя. Това е Лего Нинджаго. Песента.